За настройката на устройството ви е нужно да вържете телефона си към 2,4 GHz Wi-Fi мрежа, след което да пуснете Bluetooth и да свалите приложението SmartLife, след което трябва да си направите регистрация в приложението. Когато си направите регистрация, излизате на този екран, натискате Add Now и сега трябва да вкарате кабелчето от кутийката в устройството и в адаптер, за да може да се включи самото устройство. Когато започне да мига в зелено, ще ни излезе на екрана на телефона. Натискаме устройството, свързваме го с Wi-Fi и трябва да изчакаме докато се свърже. Нашето устройство се свързва успешно, натискаме Done и ни излиза температурата и влажността, като може да добавим различни IR устройства чрез плюсчето.